Здравейте! Аз съм Ива Митева Славчева с Мъдрост за лидери. Здравей, нов живот! Вече имам вашата положителна обратна връзка и стимулът от вас, който получавам да продължавам с това, което започнах и с глас за вас е много показателен, че дори и по този начин успявам да ви бъда полезна. А това за мен е най-голямото възнаграждение, защото моята мисия е да помагам на хората. И знам, че много хора се лутат и търсят какво е тяхното предназначение в този живот. С тези мъдрост за лидери се чувствам много спокойна, защото се умявам да им подскажа на къде да се насочат, поне за един ден. Деня, в който са започнали с своята мъдрост за лидери. А защо точно лидери? Защото аз вярвам, че лидер е всеки един от нас. И лидер може да бъде всеки един от нас, независимо в какъв социален статус е в момента, независимо с какво се занимава, независимо колко е болен, здрав, в каква връзка е. И лидерът е този, който се умява да постави обстоятелствата под свой контрол. Затова с тези формули, с тези програми от Мъдрост за лидери, които виждате и които са ви познати от социалните мрежи, вие можете да направите живота си много по-добър. Доказано е. Вече 4 години работя с тях и получавам обратна връзка от хората, които идват на моите тренинги, а между другото можете да ми намерите и на ivamiteva.com, ivamiteva-Славчева във всички социални мрежи ще ме откриете. И днес съм избрала да работим с новите мъдрости за лидери, които излязоха благодарение на моята мила сестра. Толкова много съм развълнувана, с такава огромна благодарност към нея, защото тя посвети живота си на това пък да ми помага да стигам до вас по много начини, и единият от най-ценните е този на хартия, за да може да е под ръка навсякъде. В днескашните 5 минути четене ще направим разбъркване отново, мислейки си за какво наистина имаме да дадеме днес на хората и на света. Взимам днес аз не подлежа на манипулиране. Мисля, че това е много ценно за всички, нали? Днес аз не подлежа на манипулиране. Моята вътрешна интелигентност направлява винаги живота ми. Аз не съм тук, за да угаждам на другите и да живея живота, който те искат. Когато не знам кой съм, аз съм склонен да бъда това, което някой друг иска да бъда. Затова исках и се научих да познавам себе си. Знам, че не е необходимо да се нагаждам към емоционалната среда на когото и да било, и естествено не трябва да манипулирам другите да се нагаждат и нагласят по моята емоционална атмосфера. Какво правя, когато край мен непрестанно вървят манипулативни игри? Най-важното е да се свържа с малкото дете в мен. Уверявам го, че го обичам, и двамата с него преминаваме отвъд ситуацията. Аз съм тук, за да се науча да обичам себе си и другите безусловно. Призовавам моя вътрешен водач, доверявам му се и приемам неговата мъдрост и любов. Имам добра мисъл за целия свят. Нека целият свят бъде благословен и щастлив. Ако имате затруднения в това да работите с вашия вътрешен водач, вашата интуиция или вашата вътрешна GPS система, знаете къде да ме намерите.
Просто изпишете ivamiteva.com или просто Ива Митева и се свържете с мене, за да ви подкрепям като лайф и бизнес коуч, дипломиран от международна структура, за да можем заедно да извървиме пътя. А ако желаете да работим и в екип, ослушвайте се и се оглеждайте за новите събития, които подготвяме за вас. До скоро!